Бягай, Пинки! Бягай! Олеле! Настигат го! И с Богом. Хм, защо му гледаш този клип, може би ще бъдеш заинтересован от моята тениска на Pedobear. Стани истинско педо, като си закупиш една от тях. А линкът към нея ще можеш да откриеш долу в описанието и използвайки промокода ПАКТА получаваш 10% отстъпка. Освен това промокодът работи и на почти всички продукти в Озон БГ. Здравейте, аз съм Шарл и добре дошли в следващия епизод на Garry's Mod Pedobear Интересно, но педото не е излязло от този кораб Какво капитан ли искаш да бъдеш бе, приятел? Или просто главата ти не може да излезе от тук? Мале, той трябва да клекне Леле, мале Ама гледай го бе, къде отиде? Ела на сам, приятел Ела тука, ей Мечо-пух! Защо не гледаш нагоре? Охо! Ето че аз съм педо! Поне съм сигурен, че този път ще ги накарам другите да се пораздвижат, понеже предния рунд беше най-скучния в живота ми. Ева тука, сладорче! Ева тука! Ей! Ей! Така! Добре, и този си замина. Нека влезем тук. Чак чакайте, трябва да разкарам това нещо. Добре, оттам не може. Кво стана, бе? What? Um, заклещих се. Хората се събраха, за да ми се присмиват. А um, някой се бутна в мен и умря. И този пич умря. Но той поне се опита да ми помогне. Стига сте се бутали в мен, бе! Стига сте ме хвърляли бе! И! Маляко се измъкна първо, тебе ще изям! Рунда свърши! Аз бях заклещен през цялото време! Педото тръгва към покрива! Дали ще ги спипа? Олеле! Един по-малко, след това се хлъзна натам. там. Дали ще успее да се качи на кумина? Опа, качи се! <laughs> Те се стреснаха и веднага скочиха назад. Аз съм се качил на кораба и нямам грижи. А предния рун трябваше да ги развеселя и да ги изтрепя, а то па стане бати провала. Остава минута и нещо. Аз тръгвам на поход към педото. Ела, педи! Опа! Чакайте, че шах да фелна. Да му се не види. Добре, бягаме, бягаме. Ела, педенце! Ела да те заклещим отново. Този път тебе, а не мене. А -а -а -а. Така... Да ти се не види. И тъпата мечка оставиме. А! Хвана Ето че се посъбрахме повече хора на тази ми карта. И в момента има две педота. Оооо! Еди, Здрасти! Няма да ме хванеш! Не и този път! Или пък ще ме хванеш? Той ме изгуби обаче! Ето го! И два! Хайде, педенце! Да те видим! С Богом! Пак си продължи напред! Изобщо не му направи впечатление, че го прескочих. Тери! Здрасти! компания ли ще ми пращи тук горе? Супер. А, ама той един не е в кухнята, бе. Ей, дебелак, спри да ядеш. Вижте го този пиятел къде се промъкна. А, той си е взел тигана и както гледам ще си готви. А, какво ще го правиш? Ще го пердаши с това ли? Ам. Това педо нещо е неадекватно. Остави бургерите, бе! Трябва да има и за хората. Ей, прасе! И като за финал за днешният епизод, добре дошли в някаква си лаборатория. А, ама ние тази карта сме играли, бе. Good game ми даде 2000 точки. Лов за теб, мен! Я го вижте, педото, някъде тук беше. Къде си, бе, мечо. Ето го. О! Он си приятел, който преди ми се подиграваше, той е в момента педо. Good game ми даде още 2000 точки. Лав за теб мен! Мерси много! Олеле, какво е това тук място бе? Има и някакви програми включени. Ето, че следващия тунд започна. А, има няколко човека, които са се качили ето там. А педото оставя една доста интересна розова диря. Какво стара бе? Мале, паднах в вентилацията ли? Сега на къде? Абе, той тук няма изход! Ако ни спипват мъртви сме! Good game, здрасти мен! А, срещаме се на доста неподходящо място обаче. Оле, не, тя мечката тък му идва. Чакайте да се умитаме. Те някой се скачили точно на края нарочно. За да може мечката 3 часа да се мъчи до там и до и накрая да скочит просто. А, аз се умитам. Мога да стоя ето тук когато видя, че педо идва просто да скоча и да се чупя. А, горе какво има точно, няма да видим. Някаква лаборатория като лабиринт. А, Аз мога и да направя ето така. И от тук да чакам. Остава минута 38, а педото дори май не знае, че това място съществува. Не. Всъщност знае, защото има и труп. Но. Но го няма. Затова просто ще сляза. И. Тук още се разминах с него. Ей, Мечо! Спри да гони стичито! Ей! Защо го уби? Ще ядеш бой! Ще дойдеш ли към мен? Не! Аммм... Сериозно, Не ме видя? Или просто ти се сторих твърде труден? Добре, са, къде тръгна ми обясни бе човек? Къде тръгна? Какво правиш? Той перото чак сега се седи да се качи там горе. Хей, хей, хей! Абе, ей! Защо не ме забелязваш? Хората, също ще приключвам с този епизод на Педобер. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, може да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме всеки ден. Не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите до вписанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!